Тоест аз съм камен инженер Донев. Но камен, ако го махнем, се става идеално инженер Петров. А, извинявайте. Да, мисля, че Донев бях. Точно така. Майко, така ли е? Да. Да, благодаря ти. Значи съм Донев, да. Над какво работите в момента? Значи, благодаря ви за този невероятно сложен и изключителен дълъг въпрос. Аз изобретих едно универсално куче. Неговото име е Онджичек. Кучето е от полски произход. Невероятното, нали, в това куче е, че то може едновременно да лае и да мялка. Като мялкайки, то лае, а лаеки мялка. Това обърква другите кучета. Онджичек, той има няколко невероятни способности. Едната е да тегли пари от банкомат. В неговата задна част, точно под отверстието на опашката, има чип, който след като се задейства с обикновена ръчна манивела на автомобил и издава една карта, кучето подскача на предните си крака, забива се в банкомата, набира кода и посредством картата самото куче Онджичек се сплесква и влиза в процепа на банкомата, където подкупва банковите служители и то взима парите и излиза отново през процепа. Извинявайте, че ще ви прекъсна, а мислили ли сте да развъждате това куче, чието име аз не мога да повторя, за съжаление? Да, името е много сложно. Аз казах, че името е Кортичек, но то е Мрошпичек, а фактически Ондрите ми споръжа вечер. Извинявайте, просто моята полска жилка се появи. Значи кучето Онджичек... Не щех да ви кажа, че не ви разбрах. Да, аз самият трудно по някой път се разбирам. Всъщност аз не знам кой съм, аз не знам и вие кой сте. Да, развъждам куче Онджичек, но в момента има развъдени три кучета. Едното се намира в Ватикана, другото в град Исперих и третото, последно куче се намира вътре в моя вътрешен джоб на якето. И накрая, инженер Донев, вашите бъдещи творчески планове? Да, благодаря ви за този невероятно труден въпрос. Нашите бъдещи творчески планове са изобретяване на тънка жичка, която да може да издава тонът бу. Това е нов тон, който никой до момента не е чувал. Самият аз не знам какво представлява. Но близки приятелки на баба ми от Копривщица са ми казвали, че когато японци са идвали тук по нашите земи, са издавали звука бу, докато са падали в кладенец. Иначе, междувременно, аз се занимавам с акушерство и гинекология. Благодаря ви. Моля, всичко най-добро. Става въпрос за моето ново изобретение. Това е принтер, който не се знае дали принтира. А след дългогодишни изследвания в Масачузетският университет през 1606 година, аз заедно с двама братя-близнаци, една тяхна приятелка и едно чисто голо мече, посетихме град Разград, където проведохме сложни експерименти с гушене на принтери. Това е смелени гъби, овес и ечемик, които се натъпват в самия принтер и той ги изважда под формата на хляб или хлебно изделие. След невероятен маркетинг от фирмата Hauspin Bushmening Hatbashin Juice Turdurum, това е много стара арабска маркетинг фирма, ние пуснахме принтера в търговската мрежа и очакваме да видим как ще вървят неговите продажби. И в момента вече усещам, че има някакъв зрител на, извинявайте, слушател на телефона, защото се подава сигнал, ми подават сигнал от апаратната. Ало, слушам ви. Ало, добър вечер, аз се обаждам за следното. Така наскоро си купих принтер, лазерно строен. Така и съм много доволна, защото принтер е чудесен, има много хубав цвят и не е голям на обем и е лек. Въобще съм направо щастлива с този принтер. Дори много мои приятели от страната и от чужбина идват изумени и не могат да повярват в тази покупка. Такъв, нали, е късмета съм извадила. Направо бинго ми казват, че съм ударила. И до сега, като го гледам този принтер, вътре в мен все едно шоколад се разлива и ми става мистично. И,
и същевременно от практична гледна точка съм задоволена. Защото знаете, нали, колко работа върши един такъв принтер. Значи, обаждам ви се да ви кажа, че вече втори месец, откато купих този невероятен принтер и го включих в електрическата мрежа към компютъра и светнаха лампичките, всичко като трябва, и най-скъпата хартия сложих вътре. Това не мога да се обясня. Явлението, че принтера някак се не принтира. Да. Ами явно е дефектен нещо, госпожо, иначе принтер е наред. Така ли? Затова се обаждам да питам какво да правя. Ами върнете го в магазина, поискайте бележката там и върнете го. Ама не го искат вече, а пък е толкова хубав. Аз настоявах да го върна, но те упражниха физическата сила, скъсаха ми дреха и ме унижиха. Какво да правя сега? Какво и аз не знам. От друга страна не мога без принтера. Кажете ми, дайте ми съвет какво да го правя този принтер. Изяжте го. А хубава работа сега.